Някъде има вична мощ, чух камбаните да бият. Малката ми стая се взаря силна светлина и един ангел ми възвести, че бедите се назад и на земята идва нов век, векът на любовта. Нощ, сън, мечта. Посветен на децата с физически увреждания. Вие ще видите и надяваме се ще разберете техните проблеми и радости, ще усетите тяхното развитие, талантите и възможностите им, ще почувствате техните надежди и мечти. Тази наша весела история се е случила преди много години. Певицата Русица Кирилова и Еко театър посетихме частния център за деца с церебрална парализа в София. Там децата танцуваха, пяха и играха заедно с артистите. Така. Сега, айде ти като дама по средата, си застави така. Айде сега показваме първо бавно и после всички бързо. Хайде сега. 3, 4. Тъжвали! Кап-кап-кап! Скачаме! Цоп-цоп-цоп! Плискаме! Плис-плис-плис! Мокри сме! Дигай, дигай. Ох, може дигай. А, така, браво. Чудесен си.
Още. Давай сега. Давай, дигай. Дигай. Още можеш, още. Дигай. Изправи се догоре. Хвани се хубаво с ръчички и се изправи точно така. Браво на теб. Горе ли се хванеш? Добре. Айде с другата ръчичка. Давай. Хубаво се хвани. Браво. Чудесен си. Кажи ми ти какъв искаш да станеш? Шофьор. И да караш какво? Бус. Ами ще ми кажеш ли фокус-мокус, барба-фокус, защото аз имам една вълшебна пръчица. Фокус-мокус, барба. Пътечки. И ние го свързахме с това, че той може би иска да ходи по тия пътечки, нали? Да. Санаториума Момин Проход видяхме много такива деца, сред които се открояваше Мариана. Едно дете изцяло незрящо и с физически недък. Ние наистина заобичахме това дете. С плетиската копина нима дали има бебичка пою баба девочка. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Искам да продължа по възможност
по-дългоща. Да, да избереш професия, която можеш да работиш. Още не съм избрал кой град. Какво успех завършиш тази година? С 5,83. Това? Не съм научил за економика. А после, като завършиш економика, какви са ти по-големи планове? За инженер. Да станеш инженер. Добре, с какво обичаш да се занимаваш? Да, че так не. Рисуваш, обичаш? Да, рисувам. Филм ли гледаш? Аз се обичам във фулкове. Ти искаш да учиш? Във фулкове. Айхан е наистина необикновено дете. Той е загубил и двете си ръце, но настоява да се справя с всичко сам. Развил е уникалния талант да рисува с уста. Не се ли притесняваше малко как ще те приемат приятелите? Ами притеснявах се, обаче много добре ме приеха. Много добре ме приеха, винаги ми помагат. И изобщо не мога да се оплача с нищо от тях. Разбрах, че освен немски, знаеш английски, компютърен гений си. Това прави ли те малко по-различен от останалите? Еми, аз не мога да си кажа, че съм чак компютърен гений, обаче много ми харесват компютрите и по принцип искам да се занимавам с това. Много ми допадат.
Какво мечтаеш? Какъв мечтаеш да станеш? Ами, вероятно ще бъда нещо, ще занимавам с компютри. Вероятно. И нещо с езици. А, Мите, в какво вярваш? Ами, вярвам в Бога. Да. И вярвам, че ще се оправим. Че ще се оправя в очите. Е, да, и приятелството вярвам. Приятелите са много важни. Да. А най-голямата ти мечта с какво е свързан? Ами, най-голямата мечта да отидем някъде на голямо пътешествие. Къде? Е, примерно на Хаваите или някъде. Аз обичам. Така. Да. Много обичам да пътувам. Разбрах, че в това училище, специално си от една година, вече успя ли да си намериш приятели? Да. И има приятелка Светла, тя ми помага винаги. Другите ми приятелки са Ваня, Леман, Даниела. А когато дойде тук, бързо ли си намери приятели? Да. Бързо. Ти помагаш ли? Да, винаги ми носят чантата, изчакват ме. Даже аз в началото малко бърках стаите и те ми помагаха. Какво мечтаеш да станеш, например? И по принцип аз така на мен ми харесва историята, езиците. И може би се занимавам с езици, с история, сега уча и компютър. А какво обичаш да правиш в свободното си време? И ако имаш такова? А, свободно време имам. Е, сега точно нямам, защото завършвам годината. Да слушам музика, да чета книги най-вече, да излизам навънка. От квартала си имам приятелки, да се събирам с тях, да карам корабъл в Южния парк. Каза, че обичаш музиката. Каква музика обичаш? По принцип, за момента, поради липса на добър касетофон, слушам денс музика. Обаче, по принцип, слушам почти всякакво. Болен ми лежи, миле поп Йорданов. Болен ми лежи, миле поп Йорданов.